Марката и годината на автомобилите нямат значение, когато собствениците им са в нарушение. Това стана ясно след обиколката на 4 паяка в район Северен. За нула време беше разчистен тротуара до хотел Марица. Отсреща гледката беше изцяло празнят, но за сметка на това платен паркинг на панаира. От управата на района заявиха, че това не са извънредни действия, а част от всекидневната работа на паяците. Хората от квартала обаче споделиха, че по-скоро ежедневието е да паркират колите си на тротуара. Тук има един парадокс. Всички живеещи са си пристроили гаражите на магазини за търговия. След като аз отказвам масово преустройството на гаражи в магазини за търговия, просто човек трябва да избере или да си плаща някъде другаде и да паркира колата другаде, или да си направи гараж в магазин за търговия. Акцията беше мярка срещу превръщането на пешеходни площи в паркинг и все по-голямото затрудняване на движението. Истина е, че една стъпка напред към по-добра организация на потоците коли не би навредила никому, дори за това да се плаща.